Здравейте, приятели! Това е третото видео в моя нов YouTube канал. В първото и второто разгледахме физическите и духовните причини за болестите, а днес ще разгледаме конкретните причинители на болестите. Защото всяка една болест в нашите тела, колкото и странно да изглежда, дори и такива неща като изхабяването на ставите, износването, повреждането им, не се получават просто от възрастта. Те имат причини. Една от причините е лошата храна, която разгледахме в първото видео, но друга причина са микроорганизмите, болестотворни, които навлизат в нашите тела, настаняват се в тъканите, в кръвта, в лимфната течност, в ставите, абсолютно навсякъде, дори в мозъка могат да попаднат. И когато ние им създадем благоприятна среда, те се развиват, правят големи колонии, стават по-силни от нас и ни разболяват тежко или пък може дори да ни убият. Това са микроби и паразити. Микробите са бактерии, гъбички и вируси. Паразитите са най-различни многоклетъчни същества, от съвсем малки червейчета и техните ларви до такива големи неща, като 10-метрова тения или чернодробен метил. Те попадат по един или друг начин в нашите тела и са по-опасни дори от микробите, за които вече споменах. Микробите в тези три групи се различават съществено, докато бактериите и гъбичките са нещо, което е изолирано, наблюдавано под микроскоп, доказано. Те са най-различни видове, стотици видове са. То вирусите никога не са доказани. Никой никога не е успял да ги изолира и да ги види под микроскоп. Даже имаше един немски учен, който преди няколко десетилетия беше предложил 5 милиона германски марки награда на този, който докаже, че вирусите съществуват. Да, те съществуват. Това е така. По какъв начин, след като не можем да ги видим дори под микроскоп, ние сме сигурни и знаем, че съществуват, това е съвсем друга тема, върху която няма да се спирам сега, защото дори да говоря по нея, много хора просто няма да ми повярват. Но ще кажа само, че вирусите нямат физическо тяло. Те са енергийни полета. И тях можем да ги премахнем и изобщо да не ги допуснем в телата си по най-лесния начин. Просто като произвеждаме и излъчваме такава енергия, която не им позволява да влязат в нас и да ни разболеят. Бактериите са, може би, най-лесните за справяне, защото има много антибактериални билки, има прополис, който също убива бактериите, има масло от риган, има екстракт от грейпфрут. Всичките тези природни продукти са много ефикасни, но те не действат при всички бактерии. Ако бактериите са в белия дроб, за там е нужна една антибактериална билка. Ако са в, примерно, пекучната система, за там трябва друга билка. Тоест, ние трябва да намерим тези билки, които са нужни, за да премахнем определените бактерии на определеното място в тялото. Гъбичките са доста по-трудни за премахване, просто защото те са изключително устойчиви. Оказва се, че техните спори, например, са толкова силни, че издържат дори на пожар, на огън. И след като огънят отмине, спората при добри условия, влага и подходяща температура, тя се разпуква и отново от нея излиза гъбичката. За вирусите вече казах, хората много се страхуват от вируси, но това е насложено в съзнанието им. Защото когато ние имаме определено ниво на издигнатост на съзнанието, т.е. ние сме изпълнени с любов, светлина, благородство, добри, хубави мисли, с вяра в Твореца и в закрилата му към нас, тогава се оказва, че вирусите по никакъв начин не могат да проникнат в нас и да ни разболеят, колкото и странно да звучи. Моят личен опит го потвърждава многократно. Аз от доста време не боледувам от вируси. Слава Богу. Така, паразитите са още по-опасни от микробите, защото те са много големи. И
много лесно правят големи колонии в телата ни. Много хора изобщо не подозират, че имат паразити. По какъв начин те попадат в нашите тела? Един от основните начини за заразяване с паразити, това е недобре сготвеното месо. В месото има много паразити, животните си ги трупат също както и хората. Те са в тъканите, в мускулатурата, която хората ядат, и когато не са убити с висока температура, те просто се развиват в човешкото тяло. С всичките микроби и паразити можем да се заразим и чрез неизмити ръце, неизмити плодове, изобщо замърсена храна, чрез недобри хигиенни навици, когато примерно сме посещавали някаква ферма. Има и други начини, дори с замърсена вода може да попаднат в нашите тела. По какъв начин всъщност тялото се справя с тях? Когато един такъв болестотворен причинител, вредител за нашето тяло попадне в него, то веднага би трябвало да откликне. Нашите бели кръвни телца са стражите в телата ни. И те имат задачата при попадането на микроби и паразити незабавно да се устремят към тях и да ги унищожат. Но се оказва, че белите ни кръвни телца са дейни и силни стражи, само когато ние сме в добро разположение на духа. Правиха такива опити в лаборатории и го доказаха. Когато ние сме отчаяни, уплашени, унили, обезверени и в цялата палитра на отрицателни чувства, които можем да имаме, белите ни кръвни телца просто спят. Затова, мили хора, един от най-добрите начини да се излекуваме от каквото и да било е да поддържаме, а и да не допускаме заразяването си, е поддържането на добро настроение. Четете вицове, гледайте комедии, само че не тези, има ни изключително агресивни американски комедии, не ги гледайте, те няма да ви повишат трептенията и няма да ви предпазят от болести. Търсете чисти, хубави комедии с изискан хумор. Класни комедии, да го наречем така. Какво причиняват микробите и паразитите в нашите тела? Значи, когато ние не сме в добро присъствие на духа, те си влизат, белите кръвни телца са спящи, изобщо не им обръщат внимание. Микробите и паразитите се настаняват в нашите тела и започват да се размножават при подходящите условия. Размножават се, правят големи колонии и ни причиняват болест. Ако, например, в дробовете ни е попаднала някаква бактерия, вдишали сме я примерно от въздуха, когато има едни такива вихри във въздуха, които стоварват върху нас целия прахоляк от улицата, точно тогава в белите ни дробове попадат и достатъчно много микроби. Ако ние не успеем да ги обезвредим чрез белите кръвни телца, след няколко дни до седмици, при първата настинка, при първото сваляне на трептенията на нашето тяло заради някоя мощна отрицателна мисъл или мощно отрицателно чувство, те се проявяват и ние започваме да кашляме. Примерно, това е една от възможните схеми. С паразитите нещата са още по-неприятни, защото, както казах, те са големи. Те не са едноклетъчни, като повечето бактерии и гъбички. Те са доста големи, попаднали в благоприятна среда, започват много бързо да се размножават, при което отделителната система, примерно, се пълни с най-различни глисти, ларвите им или с тени. В черния дроб може да попадне чернодробен метил. Те са много видове, но тялото ни, което има система за самозащита, какво прави? Когато те се настанят, примерно, в мускулната тъкан някъде и направят своя колония, тялото ги обгражда със своя тъкан и ги затваря в затвор. Така се получават кистите. Кистите са просто едни мехури от тъкан на нашето тяло, които са пълни с физиологична течност и в която плуват червейчета. Какво е ракът? Или пък доброкачественият вариант тумор. Това е гъбичката кандида, която отново е направила голяма колония в тялото си,
в тялото ни и тялото отново я е обградило със своя тъкан, капсуловало я е, за да не може тя да се разпространява чрез кръвта и лимфната течност по цялото тяло и да го унищожи по този начин. Всъщност, когато хората решат да отидат на операция, за да им махнат кистите или туморите, или пък раковите образования, много често се получава обратният ефект. Защото, бидейки срязани по неподходящ начин, тези капсуловани образования, затворът, в който са вкарани, буквално се разпада и те тръгват по кръвта и лимфната течност. И затова много често при операции, малко след това, се получават много повече кисти от тази, която е премахната, или много повече разсейки ракови в цялото тяло от това образование, което е било изрязано от медицината. Затова в следващата лекция, в следващото видео, аз ще говоря за стъпките към пълното изцеление. Не към потискането на признаците, което се постига с хапчета, а за пълното и окончателно премахване на физическите, духовните причини и конкретните микроби и паразити, които причиняват всяка една болест в нашите тела. Благодаря ви за вниманието. Ако това видео ви е харесало, харесайте го и вие и го изпратете на приятели. Благодаря ви.